Здравейте с новините по света и у нас. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп осъди щурма на Капитолия, призова за спокойствие и обеща да осигури безпроблемен преход на властта. Тръмп направи това във видеообращение в Твитър, след като получи разрешение от социалната мрежа отново да може да публикува в нея. Платформата блокира профила му за 12 часа и обяви, че може да забрани достъпа му за постоянно, ако отново наруши правилата на платформата. Действащият американски президент пусна в Твитър няколко съобщения в сряда, наричайки хората, штурмуващи Капитолия, патриоти. В новото си видео в Твитър Тръмп посочва още, че щабът му активно е използвал всяка законна възможност да оспори резултатите от изборите и по този начин се е борил за защита на американската демокрация. Конгресът утвърди резултатите. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточи върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение. Групата за наблюдение на демокрацията, върховенството на закона и основните права към Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент отново ще обсъжда днес ситуацията в България и ще изслуша представители на българските институции. Подобно изслушване имаше в края на август миналата година, след което групата с председател нидерландски евродепутат Софи Интвелт изпрати допълнителни въпроси към българските власти. В днешното закрито заседание ще бъдат изслушани заместник министъра на правосъдието Евгений Стоянов, заместничките на главния прокурор Даниела Машева и Красимира Филипова и председателя на Комисията за защита от дискриминация Ана Джумалиева. Ще участват и представители на Еврокомисията и Венецианската комисия. Елена Йончева е българският евродепутат, член на групата. У нас държавният глава Румен Радев продължава поредицата от консултации във връзка с организацията и провеждането на предстоящия парламентарен вот. Днес президентът ще приеме на Дондуков 2 ръководството на Централната избирателна комисия. В срещата ще участват и представители на администрацията и НАП. Вчера Радев проведе консултации с Обществения съвет към ЦИК и представители на Сдружението на общините. Целта на консултациите е да се намери рационалното решение за провеждане на предизборна кампания и изборен процес, които да гарантират здравето и правото на вот на всеки българин. 867 са новите случаи на коронавирусна инфекция при направени 9911 теста през последното денонощие. Положителни проби са дали малко под 9% от изследваните. В болница остават 4250 пациенти, 377 от тях в интензивни отделения. 1402 са оздравелите, а починалите 56. Над 11100 са хората на първа линия, които вече са вакцинирани, а повече от 3200 за последното денонощие. Днес се очаква да са готови списъците на тези, които желаят да се вакцинират от втората фаза на имунизационния план. В нея са включени социални работници, възрастни хора и учители. Боинг се съгласи да плати над 2,5 милиарда долара заради дефекта в модела 737 Макс. Американският самолетостроителен концерн постигна извънсъдебно споразумение с Министерството на правосъдието на Съединените щати. Обвиненията към компанията са, че е пуснала модела без да гарантира безопасността му, както и че не е споделила информация с Федералното управление на авиацията. Самолетите от този модел са спрени от движение от март 2019 след катастрофите в Индонезия и Етиопия, при които загинаха общо 346 души. Като причина за тях беше посочен дефектен софтуер за контрол на полета, който е насочил самолетите към земята. Втори ден температурите в Испания са необичайно ниски, а столицата Мадрид е под снежна покривка. Движението по някои пътища в региона е затруднено. Прогнозите сочат, че студеното време ще се задържи до неделя, а температурите може да паднат до минус 11 градуса. Жителите на испанската столица обаче приемат с усмивка снега и вярват, че снежната зима предвещава плодородна година.